Теб да стане малко по... Ами ще стане малко по... Отново можем да говорим за своеобразно за смърт и то да си умреш от смях във връзка с едно видео, което стана популярно за нула време. В социалните мрежи има над 20 милиона гледания и става въпрос за... В Великобритания се развива действието, когато едно момиче, излизайки да разходи кучето си, се сеща, че си е забравила ключовете вътре в жилището си и се опитва да влезе през така отворения прозорец, който е на сравнително високо ниво. Ето както могат да видят и зрителите. Да, това е нейната сестра, която се отзовава, а човека, който снима, е мъжа на сестра. И както виждате, главната героиня е с така доста свободна рокля, без презрамки, при което... А дори не е спечелил отбора по крикет, най-вероятно там, така че... Точно така. Тя става, при което сестра и рязко спира да им помага. Тя сестра и не може да спре да се смее. Никой не може да спре да се смее. В една ситуация аз съм като сестра и просто почвам да се смея и забравям да помагам. И всъщност това не е края на историята. Нещо, което, както е казано, същественото е невидимо за очите, но тя в интервю, на което е поканена, казва, че и в същото време, тъй като тя се прибира, иска да се прибере, защото и се ходи до тоалетна, но от смях реакцията води до това, че... Ай, се напишкала. Да. Сестрайка. Не, тя се е напишкала, а когато се напишкаш с главата надолу, всичко отива. Да, не! Ужас! Така че това е поне, което тя разказва в интервюто. А тя си се хили, така ли? Аз това не го видя. Ами когато се е попитали как е реагирала на това видео и тя каза, че всъщност когато е осъзнала, че повече от 20 милиона души са го гледали, повечето коментари са били положителни и тя е накарала много хора да се развеселят. Да. И за това всъщност много не правило. Се чувства зле. Много правилно. Много беше забавно. Това е много забавно, обаче да. аз мисля нещо друго, понеже аз попаднах на тази новина и навсякъде на финала на новината, както и в нейни участия, защото те са почнали естествено да я канят в различни предавания, в примерно английското на кафе. И тя там, говорики, накрая обяснява, че е много препоръчително да имаш някакъв сейф за комплект ключове, които струват само 7 лири, които ти можеш да си купиш в такива ситуации, когато си забравил ключовете и се чуя дали не става дума за някакъв... И аз не можах да го разбера. Хора, това е... Някакви ключове, с които... Я обясни, че аз не го разбрах. Това го ползват хората, които дават апартаменти в Airbnb платформата. Има едни малки кутийки, които се слагат на входа с код. И вътре слагаш ключа. Да. Просто набираш кода и после... А иначе... И се препоръчва този сейф. След тази случка, Лиса си държи ключа на врата. Милата. Поне това казва. Не е взело унези. Значи англичаните нямат изтривалки за крака, защото ние на времето държахме ключовете нашите отдолу под. Но аз се замислям, че ние като деца ходихме с ключове на врата, не знаех, че и при тях е било същото. Ако е с ластик, да дръпнеш. Мале, верно, като дете толкова увързан ходих, ключ на врата, ако си спомнете, ръкавичките ни бяха вързани на конче. Да. Е така. Продължават да са така. Ръкавичките не ги загубваш. И шапката и тя имаше такова. Мани, къде съм си така. Така беше, да.